Добро утро на 63-я влог. Иначе ще има плюшени играчки. Това е Милка. Аз където мога да имаш, аз просто да имаше нещо. Плюшената животни искате много хубаво. Иначе, както си имаше нещо, така иначе. Моли нещо са мога и където повече, всъщност където си имаш. Само аз където повече, плюшеното животно. Искате ли обичате нещо с всичките имат плюшени животни? Аз просто, което винаги да имат плюшени животните, искате винаги. Плюшеното животно е вече голям. 64-я влог и ще ви очакваме ви. И не забравяйте плюшеното животно. Ще ви очакваме ви и не забравяйте да се абонирате.